Нека обаче да чуем разбира се. господин Папазов, който е кандидат за кмет на Варна, коалиция Живот за Варна. Защо двама бивши министри се кандидатират един срещу друг от един и същи кабинет? Имам предвид Анелия Клисарова. Тя беше тук преди известно време. Анелия Клисарова е кандидат на БСП. Аз се кандидатирам като независим кандидат, издигнат от инициатива. Тя от някакво обединение Търсете жената, доколкото да, но е подкрепена от БСП. Пък при нас случай е малко по-различен. Гражданска инициатива Живот за Варна е така събрала доста... Голямо сдружение сте събрали. ЕНП, БНД, БСП, значи, аз съм изключително благодарен на партиите, които ни подкрепиха, за да можем да направим и листа, защото всеки, който управлява една община, не може да се справи сам. При всички положения му трябва подкрепа и от Общинския съвет. Кажете обаче вашите лични аргументи, за да се включите в тази много ожесточена надпревара във Варна. Ами чух, че преди малко, че питате дали това не е заплатата, например. Аз казах заплатите. Какви? Те не са чак толкова високи. Вие, ако станете кмет на Варна, колко ще получавате? Знаете ли? Не мога да ви кажа и не се интересувам от тази работа. Има министерско постановление и някъде... След като кмета на София взима някъде тавана около 3000, във Варна ще е около 2200-300 лева. Примерно. Но аз не се интересувам от това, защото винаги съм си изкарвала парите с много труд. Ако станете кмет, никога не съм получавал нищо... Няма да имате право да осъществявате странични дейности. Така е, но при всички положения аз ще се опитам да работя за града, за това да има промяна, защото симбиозата във Варна, която от дълги години управлява, е очевадна. Симбиоза между хора, които постоянно са в Общинския съвет в продължение на 25 години. Никаква промяна няма във Варна. Те променят партиите си, променят коалициите си, но никога не излезат от Общинския съвет. И беше крайно време да се намесят наистина сериозни хора в Варна, които да променят това статукво. Заради това е именно гражданска инициатива, която е събрала едни от най-достойните хора във Варна, хора от научните среди, от лекари, адвокати, спортисти, които наистина са имена в град Варна. Се събрахме и направихме тази гражданска инициатива, която ме издигна за кмет. След това съм благодарен, разбира се, на партиите, които ме подкрепиха, за да можем да направим и листа. Това е основната ни идея, да променим статуквото във Варна, да направим така, че всичко да бъде прозрачно, да ускорим работата на администрацията. И вие ще се борите. Възможно ли е тази философия във Варна да бъде приложена от някой от сегашните управляващи в общината? Абсолютно невъзможно е. Напротив, защо? Дори аз виждам, че и Кирил Роданов, който беше 4 мандата, отново се кандидатира. Това означава, че има желание да продължи да работи в общината. Същото е в желанието и на всички участници в Общинския съвет. Почти всички са в различни листи, независимо, че са сменили вече партийната си принадлежност. И тогава каква промяна ще сте във Варна вие? Ние промяната я търсим главно в широко така дискусирания мажоритарен вод. Аз съм застанал с името си и с биографията си и с лицето си пред всички. Зад мен гражданската инициатива, която беше в началото, ме подкрепяше като личност, а не като някаква партийна принадлежност, по простата причина, че винаги съм бягал от партиите. Партиите са някаква рамка, която те ограничава в действията. Аз съм човек, който по принцип обича да казва истината на хората в очите и понякога се навличам негативи от това, но в никакъв случай не мисля да се променям. Напротив, мисля да продължавам така. Това, което казвате, сигурно е така. Представете си, господин Папазов, обаче, че действително вземат варненци ви изберат и вие станете кмет. Вие ще работите със същия общински съвет, който е в момента по вашите думи, съдя. Тези хора ще бъдат избрани. Как ще справите с тези хора, които си имат каналите, имат си връзките, имат си контактите, имат си схемите? Вие заставате отгоре и какво се случва? Целта при нас е да променим не само кметския пост, но също така и районните кметове в град Варна, да имаме нови хора. Вие говорите за революция във Варна. Разбира се, то е настанало време за революция. Във Варна, в крайна сметка, последно, кажете, колко бяха кандидатите? По-малко от софийски. 9. О, вие сте в изключителен комфорт. В крайна сметка, във Варна, вие имате ли рецепта как ще се преборите с кандидата на ГЕРБ
с кандидата на БСП, с кандидата на другите, с едно изречение. Имате ли рецепта да можете да ги преборите? И не очаквайте да ви кажа сега точно пред вашите камери и пред всички зрители. Не казвайте имате, да или не. Имате ли? Имам, разбира се. Имате. Номер... вие няма да кажете номер на бюлетини, трябва да кажете всичко. Много номера. Нашата бюлетина е номер 18 на Живот за Варна и се надяваме на успех в предстоящите избори. Добре, благодаря ви и на двама ви. Успех в революционните начинания.